Следвайки нормалната за всеки модел еволюция, французите пуснаха фейслифт на модела C4 на Citroën. Сега C4 има нов екстериор, засегнал преди всичко предната част. Автомобилът е станал още по-елегантен и излъчва повече сила и динамизъм. Новите извивки на декоративната решетка с двойни шеврони са вдъхновени от използваните при новия C5. При по-високите нива на оборудване, фаровете за мъгла са обточени с хромирани елементи. Габаритните размери са почти без промяна. Гумите са 15 цолови с размери 195 на 65 или 16 цолови с размери 205 на 55. Промени в окачването и в кормилното управление няма. За най-мощните версии на C4 вече се предлагат дискови спирачки с 302 мм вентилирани дискове. Успоредно с промените в екстериора на C4 са настъпили такива и в интериора. Това се отнася до гарнитурите, зърнестата тапицерия на няколко допълнителни елемента и вграждането на оборотомера в центъра на бордното табло. В списъка с опции вече се предлага втора навигационна система MyWay, комбинирана с функция Bluetooth и с възможност за свързване на допълнителни външни подвижни системи. В оборудването са запазени всички онези неща, които превърнаха Citroën C4 в достоен играч в сегмента, като например завиващите биксенонови фарове, предупреждението за неволно пресичане на оселата линия, неподвижната централна част на волана, системата за потегляне по наклон и други. C4 вече се предлага и с нови бензинови двигатели, разработени съвместно с BMW Group, VTI 120 и THP 150. Те имат отлични експлоатационни резултати и са по-икономични и по-екологични. В същото време, 2-литровата версия на дизеловия HDI още от сега отговаря на изискванията на бъдещата екологична норма Euro 5.